Вечер посвещаваме дискусията си на един българин, който струва ми се по една или друга причина познаваме твърде малко. По-скоро по една, отколкото поради друга причина. Драматург, писател или просто един заглушен глас, който долита при нас от радиоефира някъде там отдалеч и който съобщава неща, които до 1989 година можехме само да си помислим и никога да ги изречем на глас, камо ли пред микрофон. Искаше да признаем. Когато разглеждам героите в българската литература от няколко години насам, аз виждам две основни ярко обособени начала. Бойчо Огняновото и Байганьовско. Смятам, че Мартина биха отспорили, че ако Байганьо и Бойчо Огнянов бяха наши съвременици, Байганьо сигурно би бил член на Централния комитет на партията, а Бойчо Огнянов би бил беден и низвергнат апостол на поруганата свобода и справедливост. С едно изречение, да. Георги Марков е човекът, който каза и написа истината за българския комунизъм и плати с живота си за това. С две изречения той е един от героите на антикомунистическата съпротива, който за съжаление е непознат в интелектуален план. Бих казал така, Георги Марков е автор на една книга, която по важност се изравнява с записки по българските въстания. Според това, което ни казват записки по българските въстания за своята епоха, по свой подобен много важен начин, като исторически извор ни казват задочните репортажи на Георги Марков. В този смисъл това е книга, която трябва да се изучава по история, не по литература дори. Димитър? Аз да продължа мисълта на Георги. Всъщност аз бях на 8 години, 89-та година, и специално задочните репортажи на Георги Марков са, може би, най-точното и най-достоверно свидетелство за историята на комунизма, която е отказана на моето поколение и на поколенията след мен. Бих добавил, че в своето документално изследване "Убити скитник" аз се постарах да направя и да проследя много точно биографията на Георги Марков, и което ми се струва, че ние пропускаме тук, особено за младите хора, за поколенията родени след 89-та година, е епохата, в която той е живял, 60-те години. Какво става тогава? Тогава на власт идва Тодор Живков, една непозната фигура, дори в партийните среди 56-та година, която вече 62-та година се налага, успява да победи всички свои противници, става най-верният поддръжник на съветската власт и оттам насетне започва да купува индулгенции с тези привилегии, за които споменаха колегите така сред интелигенцията, този израз, който тогава се употребява. Съюзът на българските писатели е най-верният орган на Българската комунистическа партия и оттам насетне този орган и писателите започват да произвеждат едни продукции, които са в контекста на възхаляването. Голямата част, разбира се, от тях. Георги Марков не прави до някъде изключение, той самия по-късно в задочни репортажи отбелязва, че е направил компромиси, включително и с филма "На всеки километър", оценил го като компромиси, но си е признал. За да разберат... Прекрасен образ на Вилински е негово творение "На всеки километър". Точно така. И това е образа на един полицай от преди 1944 година, Гешев. Но за да разберат младите хора, коя е ключовата точка, и самия Георги Марков го казва това в задочните репортажи, много от хората се лъжат, че Тодор Живков ще направи промяна, че ще омекоти този период на станализация, който е минал, където писатели са били по лагерите и така нататък. Много хора вярват, самия Георги Марков го пише в задочни репортажи. Ключовият момент е 68 година. Какво е станало в 68 година? Пражката пролет. Тогава с секретно решение на българското правителство, водено оглавявано от Тодор Живков, България участва в смачкването на Пражката пролет с армия. Тодор Живков е един от най-големите поддръжници на Съветския съюз. И не случайно по-късно Георги Марков го е написал, цитирам го, 68 година маските паднаха. Ние видяхме кой е Тодор Живков. Тогава именно, за да няма унгарското въстание, народно въстание 56-та година, за да няма събитие в България, се налага тотална цензура. Всички тези пиеси, които се играят, се спират. Значи, това е един творец, който е имал достъп до властта. Между другото,
една от пиесите, която прави по партийна поръчка, е пиесата "Комунисти". Когато работих в архивите, за да бъдем обективни, но тя също е спряна. Тя е спряна, но там е цял авторски колектив, така че не е само Георги Марков, който е имал достъп до някои материали, там е цял екип, Антон Дончев, за което много малко се говори, Серафим Северняк и други писатели. Единствено Георги Марков се е постарал да работи документално. Между другото, той проглежда в тези архиви, защото вижда нещо, което и ние сме свидетели на демокрацията как стана в нас, в България след 90-та година. Той вижда, че преди 1944 година имало хора, които са вярили в някои идеали, подведени в някакъв идеал, който никога не се е случил след това и които са платили с живота си. И е видял, че след това в мътната пяна след 9-септемврийския преврат са изплували хора, именно като Тодор Живков, които нямат биография, които имат бели петна в партийната си принадлежност към комунистическата партия и така нататък. И този образ, който той прави специално в тази пиеса, се довежда до това, че министърът на вътрешните работи му прави доклад какво трябва да направи в пиесата. Нали? Нека да си представят тези млади хора, как примерно на Георги Тенев, министър на вътрешните работи, ще му каже. То не се знаеш. Те по друг начин го правят сега. Те по друг начин го правят сега, но това довежда до Георги Марков до ситуация да помисли какъв е неговия ход в тази ситуация. И тук трябва да споменем, че благодарение на своите добри пиеси и на някои от своите разкази и новели, като "Жените на Варшава", той има едно много предизвикателно предложение от български имигрант Петър Увалиев в чужбина, в Англия, който се изкушава да му каже, че ако дойдеш тук, ние ще можем да направим един филм. Това е причината. Той го казва Георги Марков не бяга от България. Не бяга от България. Разбира се, той е официално става имигрант, след като не му подновяват паспорта, когато му изтича паспорта. Тук, понеже Христо Христов, първо аз съм изключително благодарен за огромния труд, който той е хвърлил, за да създаде тези няколко книги, както и за всичките останали книги, които направи, които са емблематични, но взимам от нещо от това, което той каза, защото ми се струва наистина изключително важно. В моята около 1 година и половина-2 така стана, че живях с този писател Георги Марков през неговите книги, биографии, бяха ми настолни четива, разследванията на Христо Христов, но точно тази тема за пиесата "Комунисти", за която и Стефан Цанев в своето есе казва, че всъщност е това, което счупва нещата, тя показва, поне там започва да усещам аз характера на този човек, на този автор. Христо е абсолютно прав. Няколко български писатели, забележете, сериозни български автори, които си класици, получават достъп до нещо, до което сега дори, преди колко години тези архиви, документите по разпита на Вапцаров, те в демократично време не бяха достъпни нито камо ли за литератори, те не бяха за никого достъпни. През 69 и 89 година един много малка група хора, избрани така, че да се очаква, че ще свършат нещо качествено, им е възложено това нещо, да видят тези архиви, да създадат произведения, които да разкажат борбите на народа и партията по случай 25-та годишнина от 9 септември. Ние сега сме в 25-та годишнина от 10 ноември. Така да се каже, колкото и да се опитваме да не правим сравнение, това е последната голяма идеологическа промяна. В момента по същия начин много хора и от различни възрастови групи виждат, че има някаква голяма подмяна, че това, за което всъщност много хора са се надявали, не е така. С тази разлика, че сега това може да бъде казано, това се дискутира навсякъде, това никого няма да... това е една много съществена разлика. И един писател вижда чистата истина, вижда разпитите, и прави една документална пиеса, която е нетърпима за слушане през 69-та година, защото едни момчета, които казват, аз не съм наемник на Сталин, аз вярвам в някакви неща. Някакви момчета, които наречи ги комунисти, наречи ги идеалисти, вярват в нещо и са загубили живота си, техните гласове звучат на вече полоялите си или успокоили се хора, леко направили компромис със съвестта си, звучат като шамар, като обвинение. Георги Марков демитологизира, очовечава техните образи. Такава пиеса не може да бъде пусната просто. Или всъщност дава реалността, която е била много по-различна от това, което през това време е казвала партията, но нека отново прекъснем за секунда, тъй като зачакнахме темата талант и администраторите. Нека да чуем отново Георги Марков какво казва.
Все по-силно съм убеден, че светът съвсем не се дели на добри и лоши хора, на леви или десни, на вярващи или невярващи, а на хора, които могат, и на хора, които не могат, на творци и паразити. Първият белег на един талант или на един гений е неговото несъгласие с другите. Талантът е независимост. В замяна на това паразитите, посредствениците се обединяват, подреждат се в стройни редици и създават могъща армия на администрацията и бюрокрацията. Администраторите най-много ненавиждат творците и творчеството, защото всяко нещо създадено на този свят им казва, че те не могат да създават, че те са просто паразити. Никой не е изливал повече злоба и завист прямо творческата част от света, от тия осакатени нещастници, които са си присвоили правото да управляват другите. Ето това е конфликтът. Най-големият, най-дълбокият, единствен сериозен конфликт.